Здравейте, приятели! Днешното клипче ще е на тема моите неща за ногти, като лаковете ми и украшенията ми за ногти. И нека да започваме. Нещата ми стоят в ето това сетче, да кажем, което ми е специално за тях. И нека да го отворим, за да видим какво е вътре. Така. Като го отворим, изглежда така. Най-отгоре са лаковете и долу има неща, с които си украсявам ногтите. И да, ще започна първо с лаковете. Първият лак, който е най-нов и всъщност въобще още не съм го използвал, е този безцветен лак. Чакайте, знам да се вижда. На Pretty и лично много ми харесва. Просто да преминем към нататък. Следващите 3 лака, които ще ви покажа, са на Color 10 и трите са на една марка. Първият е ето този, който е от 8 мл и Елила. Следващия е този леко зелено-син цвят. Сина много ми харесва. Много хубав. Следващия е ето този леко оранжев цвет. Следващия е ето този розов, който е на Aeropolis. И наистина много съм доволна от него. Също така и ето тези двата. Това още не съм го ползвала и мога да ви кажа за него. Също ето този също така розов на формат. Наистина много съм много доволна. Той е наистина, той е по-светло ето от този. Този е по-тъмен. Другия е по-светло. Следващият е ето този бялък. Отново на формат. Също съм много доволна от него. Дори в момента съм в него. И да. Следващият е ето този оранжев цвет, който е на Aeropolis, също като тъмно-розовия. Не ви го препоръчвам този оранжев, той просто е ужасен цвят, въпреки че е оранжев. Аз оранжевото го харесвам, но този цвят оранжево наистина не е въобще хубав. Другия лак, който не съм доволна също от него, е ето този червен лак, който е на Glamour. Страшно не ми харесва. Тези двата са отвратителни. Просто не ви ги препоръчвам. Ужасни са. Също ето този син на Aeropolis отново. Имам 3 на Aeropolis. И последният лак, вижте последния, да, е ето този, който е бежав, но като си го сложите на ногтите почти не се личи. Той е на марката Nile Watcher. Някаква марка неизвестна за мен. Да. Също нещо е окончателно. Аз винаги тук при лаковете си и при другите си неща имам окончателно. Не знам защо, просто така. Следващото нещо е от 3 части. Аз също много го ползвам, но единствено в момента не съм в него. Ето тази плочка. Тя дори като огледам и се вижда как снимам. Тази плочка има различни украси тук. Виждате? И тя е свързана с печат. И сега ще ви кажа как се работи с нея. Намазвате си ногтя с желание от вас цвят, след което трябва да чакате, след което си избирате някаква украса от тези. И слагате друг цвят лак на избраната от вас шарка. След което взимате това чудо тук. Трябва да е малко или голямо количество. Всъщност трябва да е малко количество. Правите ето така на избраната от вас. Чакай, че съм се справила. Така.
И то остава само единствено върху очертаната шарка. След което взимате това чудо. Това е между голямото за големи ногти, малкото за малки. Аз ползвам малкото, понеже аз не пускам много дълги ногти. Взимате това, слагате, то се отбелязва върху тази гумичка, това е като гума. И след това веднага го залепвате на ногтя и то се отпечатва и не се три. И наистина аз съм много доволна от това, защото не мога да ви кажа, то не е от магазин, първо да кажа, то не е от магазин, то е от Avon и беше давно вече съм си го взела и не знам колко пари е, но аз лично съм доволна от него. Същото предпоследно са пак неща от Avon. Първо ето тази четка, която от тази страна е за точки, а от тази е четка, с която може да се рисува. Аз за сега получих ги всъщност онзи ден. Пред онзи ден. Той в четвъртък. И съм използвала само това за точките. Малко останал зелен лак, понеже точките си ги прави с зелен лак. И много съм доволна и от нея също така. Мисля, че струваше 3 или 4 лева. Една от двете цени, не помня. И последното нещо са тези камъчета в различни форми. Има сърчица, в различни цветове, правоъгълничета, кръгчета, звездички, квадратчета, нещо като листенца. Въобще е доста жарки. Ето малко отблизо. Не може точно да се видят формите. Тук има едно сърчице, което също едно сърчице, което просто е изпаднало и се е залепило. Тук има едно такова тиксо, което капачето се мърда. Дивата на избраната фигурка, да кажа, формичка всъщност от всичките тези. Те са 12 формички и наистина обаче за целта първо си нанасяте избрания от вас лак, след което слагате избраната от вас формичка, слагате си на неизсъхнали още лак, след което като изсъхне нанасяте този лак, който безцветния лак всъщност, и така то ще се задържи. И наистина аз мисля утре или другите да направим нов маникюр и да пробвам вече тези, защото въобще да се ги ползвам, защото първо трябваше да взема такъв. Не си взех, защото мисля трябваше, моя беше свършил цялост и не беше свършил. Просто отдавна вече нямах. Отдавна не си бях купувала и през елималеми си взех вече. Това беше видеото от мен. Ако ви е харесало, дайте пачета нагоре и се абонирайте за канала. Чао!